Само че никой не от нашите не Марадон. Те са двама да Мара е Вземето е най-добре, по-добър. Ето къде са седите от Стара Загора? Те вече чак да спира да расте вече, че това не е работа. Аз като се прибираме, минавам през търговската вечер и гледам, че се роби с тази Не мога да познаеш. Не е камера. Там сме. Мислих, че е някакво. Тук къде падне на това изказва. Точно не е. Не се да падна. Да. Давай, давай, давай с гръб. Да. Давай. Давай. Чакай, давай до центъра. Давай, давай до центъра. Айде, Мариса, убийте. Две нарежда се. Айде, давай. Штека, штека.
Не бързай, защото виж, че къде са, как са наредени. Не бързай. Чакат назад. Чакай! Айга, Савкиза да бъде играш. Браво, едно! Браво! Там! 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 Любай, Кристиане! Там! Браво, Дани! Извай, извай! Вратари имаш, отваря! Вратари, отваря! Едно! Дай тук! Вало! Доше! Излез! Дани идва! Насе! Не дани в кривото! Да! Браво, Аре! Дай! Боги се бери! Любо! Излез бе, Любо! Излез бе! Излезай! Там! Отивай! Дай Наско! Оле! Кръстев! Любо! Сега излизай бе! Наско си се излизай, той готово! Айде! Мало, браво, Мало! Али, Любо! Али, Любо, без фал! Отивай! Пусти се! Дани! Дани! Хайде, бе! Браво, Дани! Сега влизаме вътре, гледай! Любо! Аре, Мало! Любо! Ела към футболите да се раздвижиме! Кристиане! Любо, тръгни! Любо! Ей си местата, бе! Браво! Опа! Айде! Марко Ван Бастен. Любо! Кристиане, като слиза, кой на неговото място? И двамата слизате. Дани, така искаш ли да направиш? Дани, айде. Това е за чичето. Айде, излезай! Любо! Гори пър! Вратар! Чакай! Гледай! Пусти се в краката, играй! Отвратно! Бойчев! Браво! Отивай, бе! Дани, гледай! Браво да се! Още! Кристиан, айде! Дай второто! Дай! Наско! Браво, Наско! Пак! Гледай топката! Да! Добре! Шеф, няма никой на гърба за пазият тази топка прямо атака, айде! Любо, прибирай се ти, не Кристиан!
Айде, гледай обратно! Гледай, бързо! Бързо. Едно, две тук. Айде си, бе. Добре, Люба! Айде! Иска се бягане! Дай напред. Много близко идваш. За Кристиян на главата, Дани, тръгвай. Кристиян на главата, Дани, тръгни! Гледай! Там! Излез там, бе! Гледай, Сприча! Гледай! Пас! Отстъпи, Тоши, отстъпи! Бочев! По-бързо искам! Къде ми се навираш там? И Любо! пак с тия пасчета тънките! Обърни се и дай назад, Любо! Пресенеш Сприса! Обърни! Валю, излез, бе! Марши! Гоше! Горе! Дълга! Има кога, бе, Богданов! Има кога, бе, хора! Гледай, Говор! Айде, дай, Любо! Тук трябва да си, Любо! Излизай! Костяне! Мина! Наско! Да се махай ръцете! Костяне, искам дълга топка да се държа, запази топката. Айде! Любо, вътре сте, гледай! Аре! Дани! Дай да гледаш, бе! Завършай, бе! Аре де! Там! Наско, ти! Тук, бе! Би, бе! Гърба, Тоше, гърба! Тоше! Войчев, гърба! Наско! Отвори, Дани, стримал! Да се е бил! Кристияне, службай! Там! Излез бързо отбора, излез! Отивай! Там! Наско! Айде, тук! Ето го, Дани! ето го! Кръстев! Какво това нареждане, бе, Кръстев? Какво дигаш, бе? Какво дигаш, бе? Какво правиш при вратаря, бе? Малко, спокой се! Защитите си там, бе! Това два пъти тук ни свири преди това фал, бе. Тук и там. Айде, играем спокойно. Дека ти стои там, те целият отбор е излезнал. По-спокойно тази детската градина. Двамата води до последния директор, направим да е бил Спокойно. Пусти, бе, Бойчев, пусти спокойно, бе. Айде, обърнем! Любо! Амаре, двама на един, бе! Двама на един! Ей! Абе, не го чакайте да се Кристияне, обърни се, Любо, обърни, Наско, излез! Дани, стой така! Дай влез вътре, дай! Да! Излез, точно така! Ти кой? Или искам Кокотон, там също Тошко! Айде, втора топка! Любо, втора топка! Дани, да! Горе! Без фаул! Не харесва съдията, усещаме. Обратно! Стигна само тази топка! Насе!
Стига, тук имаше висок крак, дигнат крака. Съдята, свири малко по-коректно. То тук няма как. Спри се на пенала! Спри на пенала! Георги, не помагаш въобще. Мерц, коте върни вътре. Върни вътре в този. Митко, Митко. Исма. Той на пенала, бе! Той на линията! Любо, гледай човека, Любо! Кой е отзад там? Горе! Айде, срещай! Стяна до край! Там! За средата! Бабо! Насип! Дай на вътре! Исма! Любо! Дигни глава. Стяне за пазия! Аре, постой! Дай! Насе! Сам, спокойно. Мина! Пусти се в краката и гледай! Айде, Боги! Гледай! Давай, Мерц назад! Браво, Кръстев! Още едно! Пак. Гледай, Любо! Не високо. Тоше! Гледай кога тръгва, бе, човек! Насе, по-напред! Я не мога да търсиш бековете. Да изнасяме топките, чуй. Айде първа, втора топка! Любо, давай назад се обърни, Любо! Там! Толкова гледай гърба! Аре, близо до хората! Близо! Без пал! Давай, агресивно! Браво е! Още! Обратно! Още! Дръжа! Аре, човек! Сяде! Аре бе! Той тук ще свири за те. Шеф, това всичко трябва да са твои топки, бе. Айде, бе. Ние като не можем да запазим топка, как да прелеем? Люба! Да не поемаш и играеш един на един. Бързай, къде му дойде? Дай, Боги, мина! Отивай! Без фал, топката! Тяло, без фал! Без фал, бе! Ай там! Пътя, бе! Дай на някой. Още играй бързо! Долу е там. Колко ти Мартина беше вътре.
Да се вика. Яне, там има човек тук на свободен тия да там, защото ти си е поел хубаво и се затваря. Заради това по-бързо. А там са двама, тук е един. Виж, и не е задължително, всяка сме ти казвали прецене, може да е с Дани директно. Може да не е с Богнов, може да е с Дани. Всеки път е сам. Ай, Дани! Ай назад! Хоче втичай! Май да не се сблъскате. Втория бало! Влиза на врата! Срещай! Срещай! Любо, срещай! Ани! Вратар! Подрезай! Тошко и Боги! И направо Боги, давай! Айде гледай тука! Нас, айде бе! Спокойно. Едно! Ръче! Дай, Роси! Сар! Отвори! Натискай! Излез бе! Ай на центъра по-бързо бе! Наско! Там Кръстев! Той е от засада, бе! Той е с нашата врата, бе! Не е играл, подаването не е към мен. Към него е. Събери! То ще отвори да взем, то ще е широко. Така е. Той е вътре, Роси, той! Дрибъл бе! Събери вътре! Любо! Да пане! Дрибъл! Качи ме, Мерк! Дай. Срещай! Вратар. Мерк, събери ме! Никола, вземи горе! Давай му бе! Боги! Пане, дай! Аз ще му там да двама не е. Сам си бе! Хайде, давай я! Вече. Качите една ли? Ай, гледайте двамата, Кристиане! Изгледа се на Кристиан! Толкова чина, айде! Бягаме в празник. Добре! Малко ще! Пас! Пас! Браво, Любо! Любо, къде си? Нас използвам! Браво, момче. Диагонал! Ай сега. Кристиане! Горе! Се! Аре, Тошев! Аре, чувак! Кристиане, всяка топка си взима! Кристиане! Мерк назад! Обратно! Ма не с диагонал, бе! Любо, готов! Браво, едно! Да! Дай ги Чувак! Любо, пази я там! Дългата! Внимай там да дата! Любо, влезна вътре! Любо, Кристиане, далеч си! Любо! Как да дойде? Бягай вътре, ще я свърли, бе! Любо! Първа! Къде я? Така! Аре, не. Отивай там на кланя и целият отбор за кориги. Отивай! Давай! Дай, на кланя, Любо, айде, дай! Ало! Боги, иди вътре, Боги! Ало! Отивай, дай, без фал! Топката! Гледай! Го срамота, бе. Лаши го срамота в тъча. Браво, Тоше! Добре, че се върна. Аре, Любо, предлагане, Любо! Добре, Гоше! Не съм Още! Айде, само дай. Гоше! Давайте бе! Гоше! Къде засада, бе? Диагонал търси, Къде Гоше! видяме? Кой Къде беше в засада, бе? Кой беше в засада? Той Станишен ли дига? Да? Тук може да не се вижда. Давай, навътре! Обърни са! Спри! Къде отиваш назад, стига толкова е? Насе, или... Айде горе! Тоше! Браво!
Дайте се там на късове, да мога да изнесе с лице някой. Стъпай, навътре, Митко! То ще това трябва да вземе първото. Елак там, обреди, седи главата! Насе, ние атакуваме, елате на сам вече. Дай там, Браво! По-силно само. Стъпи леко, не бързи. Събери, Бойчев, събери! Точе бива! Бойчев! Рости! Бойчев! Кой ще подсигури Тошко? По-бързо! Ма не ме интересува, там имаш Вало и Кръстев на никой, бе! Айде хора, като вземе спринт назад. Гоши, айде, Любо, хора! Дани, ела, Дани. Яне отзад! Свек! Яне готов! Тоши готов! Любо! Браво, Тоше! Излизай! Добре, не бързай, чакай да подредим. Аско! И излизаме! Подредете първо! Дай му. Дай. Пак му. Много бързате! Бързате, внимавай! Браво, ай, проби, дай вече. Стал! Да не се обръща, бе! Кръстев, да се обръща, до край! Да, не бързаш 2-3 пъти вече. При се спокойно и гледай. Тоше, Бойчев! Боги на крак! Аз му бързаме! Изкарай от тук! Така, дръжа малко! Дай вратари обратно! Кръстев! Вало! Давай, Степане! Мари, Степане! Я не съм Айде, Кристиане! Бояне, ма да не викам аз, това го правим. Ако иди при бека, виж Валю в средата. Бойчев, няма се пилейте по тъчовете, бе, ние през средата всяка е сам що вратаря, какво става? То ще разбрали ме? Ми къде ми се пилейте по тъчовете? Викате Наско, викате Вало, бе! Боги, подсигури, нас я подсигури там, който не ска. Стъпай! Идите назад, бе, Изма! Давай, Боги! Айде, Любо, вкарай. Не мога да стигна. Трепи. Давай, бе! Колко да беше всяка от Георги. Тоше, не харесате отзове, се подсигурявате. Не може дълга топка да изгледат сам всичко на Талия. Боги, събираш ти навътре. Айде! Още, Вало, още по-назад! Вало! Айде, горе! Саню, отвори! Добре, виж обърния сега, моля, обърни! Така! Бойче, Така, едно! Браво! Не вам на Мартин. Диагонал! Какво ще направи сега? Сигурно отвън, като се вижда вътре на Вътре е по-различно. Тук се вижда на картина вътре. Не е толкова лесно. едно! Гони да сгреши. Ей, дай му решение!
Сяне! Вие вратаря няма да спираш до край. Абе, Тошев, къде бе? За какво толкова се връщаме, бе? Насе! Насе! Пред защитата! Насе! Боги идва, Боги! Красав! Бързо, спокойно, спокойно. Набутват се тука, набутват се и да! Чакай! Отвори Тоше! Пак на съм. Гледай! Аз се слезна, Насе! Набутват се! Давай, давай! Надигай се! Дай вратата. Тоше! Айманица! Кой е бащата на своите? Сега като свърши мача. Добре, Дани, браво! На плажа. Браво, Боги! Филма в плажа. Айде, айде малко по-спокойничко само! Мартинов ти отдолу по бански ли си? Сещам се по бански си. Той ли? Той не може да не купа. Кръстев! Кръстев! Излез! Излез! Дошъл много лесно! Дани, айде, гледай на съм, бе. Излез, бе, Дани! Дано! Дани! Дани, излез! Слубо! Няма ли? Дани, няма слушай който се говори! Дани! Трябва да си там, бе! Дани, ходи се строй! Дани! Не, Дани, Дани! Стой! Стой! Гледай! Люба! Не, Насе, не! По-добре е била Изясна отбита! избита, избесна избита! Била отбита по-добре! Ай, Люба, остра топка! Дани, искам да скочиш ти, Дани, затова те отвърнахме, айде! Айде, атакуваме, готови, атакуваме! Тошев, втора до край! Втора! Тоше, вторен, че да запаляш! Любо, може и вътре, ти имаш силен удар. Арик! Там! Там! Вътре. Опа! Аре, още тази. Давай там! Кристиане, остани! Обърни се, бе! Обърни! Дани, бързо! Наско! Готови, мисля да пустите! Остро трябваше Да! вътре, остро. Той има поне тупане. Валео, не сме взели първа и втора с Наско, айде! Втора топка, Наско много е Айде! втората. Бойчев, кой подсигурява? Бойчев! Айде! Да, това е друго, айде! Любо! Пас! Дай за бой. Ай, Мартин. Дани, затваря атаката, Дани! Вадия! Дига я! Айде тук. Браво, Кристиане! Наско, видя ли една първа, втора, какво става след Хубава 10 секунди? атака. Ага, не мога да чуеш. Браво, Кристиане! Ано! Видя ли първа и втора топка и какво? Видя ли? Георги му удари в Георги скара супер, тя тая на 2 метра, ако не отваряш, да. Абе, Юнайтед се нагледахме на всичко. Ама оне вратар ги вадиш и много. Браво, Гоше! Бре, Кристиане, излез! Давай, излизай, Любо, там! Той нямаше такова отиграние там. Дай, пъркай! Пред топката! Бягай, Бойчев! Пред топката! Боги, събрани четворката, Боги! Четворката събрани. Вано, отивай! Това трябва да се случва. Браво, Вано! Това трябва да се случва. Халфа да отива.
Гледай! Дани, може, Дани! Още дрибъл! Печели нещо! Да! Браво, Дани! Максимум едно. Браво, Дани, добре, дишай по човек. О, Боги! Спокойно, малко спокойничко. Да почти малко, дай малкото малко. Айде обърнем! Наско, не ходите предварително. Любо запаси я! Там! Горе първа и втора, Наско! Браво! Браво, Бойче! Браво! Няма да спираме там, бе! Кристияне, веднага отиваш! Дани, плесна вътре, така! Боги, много си навън! Пи оттам насам! Иди вътре, бе! Гледай! Още! Вратари, отваряй! Дай малко да разиграем, да разтворим малко. Кристияне! Айде, отивай! Едно! Пас! Сега да играем, едно-две. Няма нищо. Вратар! Чакай, Бояне, изчакай, спокойно. Ти ще почуе малко. малко. Бояна, успокоя малко, че нещо много интензивно. Вало, лека, не двамата слезете, един да слезне. Малко да поема, да се темпото да падне малко. Се Айде, накъса, излизаме. иска малко разиграние. Добре, гледай, Наско, идва! Бойчев, срещай! Браво да се гледай! Спокойно, Вале. Качи Кристиян. Айде, трябва да запази, отивай! Едно, бе! Виж бе, оттъче чупли, бе, той ще разгони, бе. Вало, Наско! Иди си покажеш кръстък да събере. Кара Кръсте! Айде горе! Кръсте! Паше! Точка, спокойно. Пазия! Ръце, кой? Айде тука! Гледай! Браво, Вало! Отивай, ползвай го! Много Любо, така. Гледай! Бой, Любо! Влизай! Удар, бе! Ето. Аха, гледай сега се отрепи. Чупи си главата. 4 на 1. Той, ако се удари тук в стълба, нищо няма. Що му има тъв право? Добре, Вало, браво, много важно е такова темането, браво. Добре, Кръстев. Браво, вътрешния. Това не е така, има един магазин продава камчия. Браво, Любо. Айде, не спираме, айде, давай, айде, излизаме директно агресивно, давай, готови, дай, Бойчев, излизай там, отивай, Вало, закъсняваш, Наско, Няма свърши, Валя, свърши, вече нареждаме. Кристияне! Абе, спокоя, бе, не е по-бърз от топката. Той ще стои вътре. Не, бе, Боя. Дали, скочи, бе. Да разиграем малко. Давай, играй. Браво, Насе, идва гърба. На наш. Хайде. Любо помогни. Да. Стига, бе. Да, чисто. Боги, искаш си гледаш човека, Боги! Коридора изпускаш човека! Браво, Любо! То ще е там, Бойчев, много балони, бе! Вие не ги взимате, балон! Несправедливост. Излез на линията, е! Ама поне да е нещо Отзад, Кръстев! да е спорно. Любо, готов, Любо! Вало, бягай си с човека, Вало! Ги балон не види. Горе! Айде! Те меки топки. Не, бе, те меки топки са. Бойчев, всяка минава, Кръстев, айде. Отстъпи! Вало! Леко назад, стъпи, Наско, стъпи назад да бъде. Още, ела при защитата, ела. Ела! Притакните защита. Ела, айде играем. Още малко, така.
Не бе, Бояне, вижте. Бояне, чакай бе, Бояне. Сам си, Дани, спокойно. Идва, идва! Сам си, ай сам. Спокойно вече! Дани, може отивай. Гоше, слез! Може из вратар, бе. Георги, да. Въртя, бе! Може из вратар, бе. Може из вратар, бе. Води много, бе. Води. Той така по-далеч. Да приспим мачо малко. Бягат малко. Вало! Трябва Бояна. Вало! Ани, гледай! Опа, горе! Добре, браво, Кристияне! Гледай! Няма нищо, давай да си я взем. Да си я взем! Да си я взем! Спокойно, спокойно. Глава! Браво! Браво! Не бързай се, не бързай, бе. Вало, добре. Спокойно, бе, търша малко тази топка, бе. Водим, бе. Боги, не бързай! Ама морите са, бе, ей! Морът са ми. Боги, морите са, бе! Четири Още ножа. едно, бе! Много причини. Наско е лап! Едно! Бъркай! Браво, Тошка! Вало! Срещай! Наскрат! Отиди. Браво! Браво! Кристияне, идвай! Айде, изнесем едно! Там по-рационално, ей! Любой, тук трябва си. Гоше, влез! Браво, Любе! Чакай. Мина, отивай! Дани, запази я! Гоше, напълва, Гоше! Браво, Любо! Гоше, като няма никой отива! Гоше! Няма ли никой? Влизаш на първо, бе! Няма как да си от тебе, те очите човека! Чакай спокойно, бе, тише малко. Държите я с Боян да малко да починем, вие ще се сипите, бе! Кръстев, леко спрете там на пенала. Тоше, дай назад двама. То вече е това, ама трябва да взема да се даде с път матч, те още напъват. Какво напъват? Там! Супер! Спокойно. Остави го там при тебе. Там! Дай назад! Давай, Любо, не спирай, бе! Ей, Любо, няма спираш, бе! Там! Кръстев! Айде, вие трима Айде, назад! човека. Боги, тичай! Махни тъпче, ако трябва, бе. Тръща, точно отвори се, бе, да бягат, бе! Едно! Пас! Не бързай! Няма Няма много бързо на Любо, 4 човека изпадаме. Ей, Гоше! Запази малко, задръж я! Води много е Пазика там, спокойно. Дани, готов ли си, Дани? Обърни, бе. Още! Още земя! Дани, Наско готов! Дръжа, бе! Кристияне, къде си, Кристияне? Айде, те даже не ми бият! Дръжа Дръжа! малко! Бочев, дръжа! Дай назад! Вало, готов! Пак с него е! Води много е спокойно. Ай така, бе, може да се даваш до края на полувреме. Още! Наско! Да, идеално, дай напред вече! Дай напред! Дрима! Дани! Дани. Любо! Излез по-бързо! Тоше! Браво, Вало! Тоше! Ние сме излезнали вече, вие седите в голяма на дупката, бе! Изкарай на центъра! Айде там! Пазия, бе, Кръстев, пазия, бе! Важни ръцете, бе! Сам си. Някой да му каже. Вратар и почиваме! Не бързаш обаче, не бързаш да му даш! Вало! Не, бе, такива... Любо! Е, тук са свободни двама души, те вкараш в неврологична вода. Дани, готов ли си, Дани? Дани! Добре. Сяне там присъствие! Гледай отзад! Бойчев! Браво, бе! Не бързай, Бояне, не бързай. Ай сега, полегнала сте дора, няма да ти даде. Бойчев, отвори леко! Айде играем! Готов, Гоше, готов! И ти може да слезеш, Гоше! Да, Гоше! Браво, сам! Айде, дай хубав пас! Браво, Вало!
Гочев не се бути с него, да. Браво, Георгие! Спокойно, спокойно, спокойно. Да не стигна, бърз. Дай. Да ще изкара в някакъв. Виж, дали тръгва Ела на крах, моля се. Не тръгвайте и двамата сега, разбрали? Дани, почувай малко, дай на Боги. Айде, тук се наредим, я да бъде известно. Дани си човек, точно така стой. Айде, си да. И той ще дойде, има бански, аз го видя. Шорти е, бе. Любо! Тоше. Любо! Се къпиш ли питани? Айде там, Наско! Аз мисля, Едно! Удар, Валя, удар, бе. Ще дойда да снимам. Браво, Вало! Ало! Виж ме малко, никой не ти казва да я вкарваш. Удар къде ти иди, бе? Давай да играем до тук си напред. Така. Тоше, покажи се, бе, Тоше, покажи се, бе. Който обърти, бе, едно-две, бе, бързо, бе. ми е взела джапа. Така. Наско сам. Кой? Тоше назад. И ни плавници в Айде, седи, ме чакаме. Слез да вземем тази топка да изнесем. Айде, отивай. Абе, номинираш цялата линия, момче, потъче хвърляме. Кръща малко. Любо, вземи я. Бързо! Дай на Любо. Искам по-бързо сами се дойде вече. Тяне. Обратно! Обратно, ама Бойчев, няма за обратно. Виж къде ще вратаря. Я не мога да починим за това, че не разбира. Обратно! Едно-две, Наско, едно-две, бързо. Дай му с лице, дай му с лице. Късно. Дай там! Късно, дай му и... Дай назад, сам. Дай му. Дани, готов ли си? Дани! Браво, Дани! Стигай! Мартинов! Айде по учебника, няма Кристиане! Няма нищо. Какво Кристиане, тамата кой е първа? Спринтбек! На първа града! Ако ти я даде хубава, поне за Карпати Мартинов ще остане по диагонала. Дръжи малко тази топка. Пас! Браво! Ще не ме интересува. Любо. Пас! Дай Наско. Дани! Още! Ай, навряхни го. Дани, готов си! Любо! Не бързи да даваш. Паглед! Да, Наско! Може и назад, да. Едно! Браво, едно! Браво, Любе, сам. Играй, бе. Давай, Какво е проблема? само ака. Браво! Бадя, бе! Браво, Боги. Тази изваждане на... Наско, остани там! Наско! Слез, Кръстев. Ай, влизай сега, влизай с удар, бе. Скачай, Бойчев, готов! Вратар. Ето вратаря. самочувствие, момче! Бойчев, пас назад си отваря ми си играем. Вратар е, това го трепиш, бе. Дай назад! Дай назад, Дани! Дай компактни, дай да видам! Той водиш, куда Добре, се Дани, притесняш. тише, почуе. Това е монтанито. Готови! Вано, готов ли си? Айде, да джикам Рости, бе! Без Браво, това, бе! Тоше. Браво, запази я! Дръжя! Не, много бягаме, Любо. Така! Да! Браво, Любо! Бързай! Там си! Да не се обърне тази страна. Дръжте малко, да. Гледаме! Тоше! Едно! Назад, бе. Разбира се! Еми това ти е! Дръжи малко. По-лесна игра не си имал. Пак е върти там, бе! Пак там, бе! Дайте да кръче! Тоше! Зад крачки, бе! Кога ще ма фани, бе? Цял матч ще държиш така! Чай, сега ще свърши по време, той ще малко. Готови вече! Взимай. Аре, ще вземеш там. Отивай! Гоше! Вало! Няма вакафовете, насе! Вало, топката, Вало! Браво, браво! Любо, айде, това трябва да вземеш, Любо! Дани, внимай, не подценяй ситуация, Дани. Той така внимай. Наско! Взимаш. Не, ще го заставя. Браво! Стига, бе, минавате като
Чакай да напуснем. Пак централни защитни няма тече. Мина като там през 5 човека мина. Бойчев пак няма тече. Халфа да го фане и ние искам двамата там. Бойчев, айде Бойчев! Слез някой бе, слез. Ама набутваме се, набутват се. Боги, набутваме се, Боги. Гледай. Ще се обръща. Ай, не бързай, спокойно, бе. Няма да спираш, не да спираш. Дай Любо, дай тук, дай тук. Браво, Любо. Ето я. Много са. Бореци, бе. Брато и дрибал. Не бързи да се въртиш, бе. Първа запази, гледай, ако няма. Наско, Наско. Дай насам. Стой, наши сам, сам. Още, дрибал. Дани, дай леко. Каче на мама и дева. Каче на път, бе. Той имаше свободно. Трябваше да стане. Тук, гледай топката. Така. Сам, сам. Сам. Дани. Стана. Край. Тук трета нож ще пече. Няма да скатва ще. Как му викаш, къде е гърка? Мама, ти набор ли си, бе? Набор ли си? 82-ри. Излез, готови. Де да бях 82-ри? Давай. Любо, излезти, бе, Любо. Излезти, Любо. Давай, отивай. Браво, Любе. Да гледаш, Любо. Давай! Да, на Валю. Опа. Браво. Не бързай. Няма, той пак ти е върна, няма нищо. Опа. Любо, стане там. Валя, виж бе. Първо тупка, второ ги няма. Сприя, сега нагласи. Сега може. Тук, здрав крак на вътре. Гледай. Любо, остани. Може е готов. Добре, Любо, дай леко назад сега вече. Дай леко назад и втора топка. Кристияне, върни се малко да Любо да почини. Давай. Той му е върна. Върна му за повторение. Горе! Почи бе! Браво, Бойчев. Спокойно. Ай, на бутара спря. Браво, Бойчев. Добре, Тоше. Бойчев! Ние си говорим, не може Кръстев! без да му Кръстев, иде хой там, бе! Щом ходиш се запиваш, бе! Това е един, гледай. Кръстев! Няма стой тук, бе! Тоше, ела! Кръстев, Бойчев, май свека! Така, айде гледаме напред! Боги, събери се, не бързи. Бързи, събери се, много е далече. Валю и обратно! Дани! Валю обратно, Дани! Дани! О, Валю, как му е дава. Тука! Това е трудно топ. Леко! Леко. Браво, Бойчев! Бояне, по-раничко малко. Боги, отивай! Метко! Гледай диагонал! Мина! Кой ще отиде да вкаже? Кристияне, Вадия! Любо! Айде, Любо! Тука, бъркай! Спокойно. Добре, бавно. Ти дали си Ще им малко шимгета? двамата. Ало, само удобна топка, само един диагонал и край. Удобна топка, виж. Кръстев. Там един права да ги праща. Дай на първата има някой, бе, айде, бе! Айде, всеки път е там! Наси, ти се! Не бързай. Айде, лъжи го! Да. Дай леко назад! Любо, отивай! Там! Дай не са наредени. Дай, служител. Наско! Пас! Браво! Няма нищо, айде, не ти ръка към нас. Дай назад! Вало, излез тук, Вало да не... Пас!
отстъпи леко, отстъпи! Отстъпи леко! Така! Скрещяне не съм! Любо! Дай, Любо! Дай, известно! Дай, Юско! Тука! Тука! Браво! Браво, Вале, браво! Браво, мога да пробваш, ай, браво! Добре, добре. Браво! Дане! Може и кучка радост може. Втора топка на се, дай леко назад! Дани! Точно си! Да, иди може да ти я Точно стига си да отбора назад, три! Тя не може да дойде, ето я! Вала, дай взем. Първа. Айде! Ние сме. Дани! На скос! Сложи главата, бе! Пас! Пас! Обратно! Бойче, Още! подбори се, да. Тоше! Да не е връщаме назад диагонал! Вало, готов си! Тоше е готов! Бойче, си, Бойче! Тоше! Бой! Вало! Вало! Ляв крак, Тоше! Без фал, Гоше, без фал! Без фал, нека бяга! Да! Ето тия! Стигай! Браво, Дани, взе се, спокойно само над него. Браво, ай, вътре. Браво, Дани! Браво, Дани! Браво, Данка! Браво, Дане, там като се натиснем става. Какво стана? 5 минути. А? Юнайтед колко са по-слаби от теб. Излез, давай! Хайде, Любо, излизай! Давай! Там! Гони първа! Браво. Ама, ей! Сам! Гоше, спокойно. Любо! Спокойно. Тоше, две крачки назад! Обаче ми клякат такива. Идва! Обратно! Няма нищо. Добре, внимаваш. Гледай! Дай на този край. Вало още! Дай ти бал, Бутай навътре. Към движение, Боги! Вало, тръгвай празния! Аре, влизай навътре. Влиза навътре, браво! Браво, айде, Георги. Ама бързаш, бе, Гоше! Виж ма малко! Виж, Георги, погледни, бе! Ти и Валю на 5 номер! Двама на един, нали търси? Ти и Валю на 5 номер! Гоше, влиза навътре с двойно подаване с Кристиан, ще изиграйте! Ще го бире! Дай назад! Айде, първа страна! Гоше! Втора топка! Дани! Дай! Боги! Не дай зрителата. Спокойно, Боги! Гоше, перфектна ситуация, влизаш навътре с двойно подаване и отиграваме. Няма нищо. Ги изданаха. Значи трябва да се може да захват. Любо, влез вътре, бе, Любо! Виж как си я давате! Точка зад. Точка, спокойно се. Мина! Кристиане, скочите! Обърни се, Гоши, няма да се прибираш, той така. Обърни се, Любо, излез, бе! Любо, излез леко. Я да видим. Любо, готов? Айде, ако заложи, дай се леко назад. То ще спри. Дани, готов ли си, Дани? Тоше! Ай, първо горе! Браво! Бързо ли си бръмбър? Любо, давай да Кристиане спринт отзад. Давай, не ми то. Ей!
Дани, Кристияне, отзад трябва да си наскочиш, бе, не там, не там, бе, там е избита, какво ще правиш там? Ходи отзад да скочиш с глава. Кръстев готов, Боян е готов. Бойчев. Оста. Дай дълга да видим, дай дълга. Дай горе. Дълго много да мога. Тука, Боян. Айде, там, хора, айде. Не се връщай, Дани, излизай. Любо, излез. Айде, не изнася там. Отивай. Там. Дай, Любо, Любо. Не искам да спираш, Любо. Как е между дамата, ей. Браво, Барна! Браво, момче! Браво, бе! Първия път е пипна. Цъкна. Не път ще да влезе. Нареди, че хората отпреве. Смъкне два пъти. Браво, Бояне! Знам да изказва вратара не знам. Хората отдав! Отдав ти скоро е! Любо, айде бе! Айде, ангажирайте хора, скоро сме! Дай да спрем да играем! Айде, че подсънявате ситуация, Любо! Айде! Айде малко по-сериозно, ако се е изморил някой да казва! Бояне, гледаме! Вало, айде, готов, Вало! Пътя пак! Едно! Да! Гледай! Да, точно така! Отвори! Още! Да! Гоше! Едно! Гледай! Браво! Ай, Дани! Къде си, Кристияне? Кристияне, спринт! Право, Мартинов! И Любо имаш! Заедно с нас. А ти списа, Любо! Няма да слиза, защото той няма да му караш човек кръсте. Стой така. Стой така, стой широко. Стой ето. Да. Айде отивай. Айде мина. Там! Добре, спокойно. Разигра. Браво, Боги. Чакай. Любо, там! Бъркай! Дай ляв крак навътре. Ай, бъркай тук. Бяга назад, Вало, бяга! Да. За какво картон чака за картон? Добре. Какво ще гледа човека така, Дани? Кристияне. Готови! Горе! Вало! Потъча! Не я подчинай. С дълга да изнесем, с дълга! С дълга към Любо! Кристияне! Влизай тук до 6 номер, бе! Любо! Браво! Кристияне, нали го говорихме това нещо? Тук трябва да си, не е там. Нали трябва да е там топка? Как да дойде? Блокирай, центрирай той! Блокирай! Ай, Бойчев да ти я даде! Бойчев да ти я даде, да! Любо!
Браво, Любо! Обратно! Кръстев, лека по лека отваря, Кръстев, дай лека! Дай, Кръстев! Така! Да, Вало, така! Гоше, стой! Едно пак! По-бързо обаче, дай как да стане, бе много бавничко. Валя, вижи ми линията. Прес, да тървиш до само. Чакай малко сега, спокойно, чакай. Ръцете кажа 100 пъти. Там! Блокирай! Пас! Дай, играй. Обратно! Обратно! Аре, сбочим, де. Дай му Браво, Вало! Браво! Точно така, бе, Тошев, хвати е! Ай, бягай се отпред, не ти я дадаха, Тошев! Бягай оттам! Яниш Мартинов, Да, много следствие. Бойчев, дай леко назад, бе, той не може да не паса. Дръпни леко назад. Дръпни две крачки назад, да ти да обърнеш, айде. Наско! Сам си! Сам! Обърни, бе, обърни, бе. Паз, бе, просто бе, паз, бе. Валя, следствие, ще валя следствие. Дай! Дай втора, Там! Да, сам! Абе, той излиза ти под категория! Може да се вратар остра. Ева, тук не бе, ей, Бойчев. Бори, широко! Кръстев! Дръжи, Бояне! Пак, Бояне! Бояне, дръпни две крачки, да! Да, Бойчев! Пак, обратно! Да! Още! Да! Хайде, Гоше! Да! Едно! Да! Гоше, Дай, Насе! Леко, Гоше, спокойно! Бойчев! цяло нерви трябва да напрекатва. Дана, готов ли си? Не ми влезеш, не подготви. Срещай! Бойчев! Срещай! Наско! Браво, ай. Арите, не го любо. Бойчев! Браво, Бойчев! Наско, иди бе, Наско! Наско! Насе! Не, стига бе, не. Не. Чисто играеш топката, бе. Да, чисто е, момче. Абе, играй първо за топката, бе. Категорично чисто. Няма да си ли право, сега тук вече 5 на едно мач, кой ще направи, Иска да изгони някой. раздава само картони, бе. Иска да изгони някой, да му остане, ако му е нещо остане. Айде, давай, Любо, играем, айде, по-спокойно малко, айде. Давай хубаво свири, градеше обстановка. Ало! Бойчев! Дръж. То ще отваряме, бе,
така. Вано точно така стой. Тоше ще затвори обратния пас, готови, играй! Браво, Тоше! Браво, Тоше! Още! Браво, момче, браво. Боянец! Още! Още! Кръстев! Ти си бърз, айди. Прави го е. Пазия, Бени! Дай там! Без фал, играй! Не, чисто играй. Тръгни, тръгни, бе! Тръгнивай, иди, бе! Бени, влез! Бени на път! Бягай вътре! Тоше! Перфектно. Браво. Дай ми се мори, бе. Любо! Аре, бе, Да, Кристиан, може. направи Айде, движение! упрек. Там! Изкарай оттам, бе! Изкарай широко, е! Още! Тръгни, Бени, тръгвай! Навътре, бе! Пъхни се. Лъжи го и за... Едно-две! Да! Там! Бързо, Валя, затваряй! Затваряй, Валя! Браво, пас назад! Браво, пред него. Без фал! Боги се, бъди се! Вратар! Бойче, те се удариха двамата. Те се изтрепаха двамата наши. Любо, жъпни, Любо! Обратно, бе! Колко пъти да ви кажа? Кръстев ти казвам, бе! Кръстев, давай но! Бени, готов, иде бързо предварително да ходиш. Бени, идва гърба. Кристиане, лабе, Кристиане! Обратно, Кръстев! Кръстев! Искам да е... Дай, Бени, влизай навътре. Изкарвай оттам, бе! Обратно, Кръстев! Кръстев, колко пъти да ви кажа, бе? Дани! Сега мачкайте, бе! Пас, бе! Тоше, още назад! Идва, Боянец! Кръстев! Пак, Топче, Тоше, пак! Дай му. Бени, пази я! Идва! Бени! Качай! Бе! Играй! Дани! Браво, Бени! Бойче! Тоги! Мина! Чукния! Браво! Бени! Браво! Браво и за тръгване и всичко. Браво. 6-0. Десо! Айде, идвай! Дайте му да! Има цял стик. Ела малко водичка, бързо една водичка, бързо. Айде, дай се. Да, на спокойствие да пием.
Дай, излез, Наско! Излез! Отивай, Любо, отивай! Дани, излез! Ай там, Наско, излез! Бени готов, айде, Бени! Сега излез, бе! То ще е Бойче! Излез, бе! Айде сега гледай! Любо, вземе, бе! Айде, Пурце, близко! Напред! Да, едно! Бени! Да си я взем, Вена, да си я взем. Без фал да си я взем. Наско! Радо, отивай да загреш. Любо, какво? Отивай да загреш. Отивай да загреш. Любо, ела. Поеми само, поеми нещо. 8 влиза. Тя не е още малко. Пребариха. Ай, още малко. Стяне още малко, айде. Ай, по-живо там, Роби, Радо, по-живо. Айде, 3-4 минути идвай. Чули, Радо, Роби, айде. Малко си долу, когато са на време, не много такива... Обратно! Шейвара прави всичко работа. Това, защото вземи от кожа. Точно това не трябва да съм има направя само от машинки. Още! Обаче трябва да... Те ми го такова. Браво! Те машинки фиксират това не. И това такова сваля направо. Не, десно не там! Десно няма кой да му там. Там сте 2 на 1, то ще е 3 на 1. Браво пак! Вътре! Данил! Кристиана е още малко на пания, Кристиане! По-интензивно, бе! По-интензивно малко двамата. Той ще отвори две крачки. Чакай търпение, дръж я! Вало, ни бързай! Остай го десно да ходи, айди! Така! Още пак, бе! Пак! Да! Още отвори, още! Тоше, след си ти, Тоше! Още! Мамо, десо! Вало, готов! Бояне, искай топката, Бояне! Айде, бе, дрибале! Айде, бе, ще пас! И то не ставай! Браво. Тук му да напред, за какво води още, поне махне. Той е хубаво, тук треньора ли трябва да казва да има картон? Не, да, явно да. Виж нашия, виж съдята, виж жълтия, виж жълтия. Доктора. Да. Играта още 6 на 1 за нещо. Тоше, добре ли си, Тоше? Ай, няма нищо, хайде, няма нищо! Ние седим. Десо! Троше, Да, дай Вена, Дай, Вени! Сноу е! Дай сноу е! Весел! Обърни се, да, Наско! Браво, съдията! Вена, бяга оттам! Вена, бяга, айде! Отивай, Кристиан, отивай! Дани, отивай! Ето я! Кой е пред? Даниел, кой е пред? Има ли решение? Да изкараме оттам! Кристиане! Итолите, не пей! Искам подгоря! Дай, Кристиан!
Бяга за напред, Вало, бяга! Айде, Айде, Десо! Десо! Бойчев, без фал си ти, Бойчев! Гледай отзад хора! Кръстев! Вени, събирай! Виж, точно не си. Тоше! Десо да отиде там. Няма да излизаш от рамките на вратата, Тоше! Кристиан, чук я! Добре! Вени до край, Вени, Вало! Браво, Вало! Вало, взима. Охо, Той се удари по бувката. Сега с тези глупости ще го такова. Дарим бе, какво правите бе? Те вече взеха да се правят каквото си искат, ти като ги попираш. Идва и тримата! Заграли, не заграли, идвай, дай. Айде. Вени, бегате бе, Вени, бегате. Ай към Дани, дай на един диагонал към Дани. Кристиан или към Дани? Десо! Ето е, браво! Влизай, Кристиане! Айде! Точно е, мале. Наско, пас! Пас! Вало, пас! Гледай, Вени той, давай, не съдя! Отивай бе, Кристиан! Ето лошо влиза съдята. Вени, ай стъпи малко по-здравечко, айде! Айде малко по-здравечко и ти тогава, айде! Ай, Вало, айде, че вземем. Стъпи малко, айде, Вало, айде! Вало, айде, Вена, айде, стъпи малко. Айде, Кристиан, айде бе! Вени! Дай, Десо! Тука, Вало! Кръстев, гледай, стоп! Дани, още малко, Дани! Айде, Десо! Кръстев, човека! Браво, Дани! Браво! Престъпник! Как тази господа? Сега се излага, Кълъв! Пак ти шарбова! Той развали мача. Моля да даш сега господа. Право ги сваляй тези дрехи и ги фърляй повече, не да свириш. Това е тази дуспа, ей! Палачо! Тодор, топ ще го Тодор, какво роби, бе? Иди му кажи да, ти отиде и не спря да мрънкаш. Той да, дуспа! Мама ти дева, чернодрешкото дева, ей! Ей! Така ли ще спирим, ей! Това е тази дуспа, това ако е 0-0 и я даде пас също дуспа. И ще даде, не? Стапана. Мамица, горе, смесна се Моля да свириш такива господа. Ако можеш да че картони шари отиде, ако някой да Трябва да това е петелиционно, човек, не само. Да. Навънка така се... Навънка, по-вътре не. Вътре не, она дуспа не знае Ема. това беше. Подигра с на децата трудно. Ай, Боянка! Ай, Бояне! Това няма значение. Не е така филма. Браво, съдията! Браво, бе! Съдията, много си добър! Ей, чернодрешко! Ей, как да, господето, дали!
Съдя, ти трябва да свириш въобще, бе! Ей! Ти си с голямо въображение, бе! Това господарие! Трябва да наклониш нас, ако сега ще Патки твореца! Айде малко спокойно, айде! Айде, още малко има, айде! Айде, ти дай се! Давай и долу. Още! Спокойно! Още малко по-директно! Айде малко по-директно! Точно те да ритат, то църво. То го измерва, толкова се наближава головите до това и то ги прави църво. Горе там пече. Вътре, вътре, вътре. Помагай. Стъпай. Давай право. Запасия! Добре, Кристиан е била, добре. Спокойно. Кристиан е. Ласко идва и... 9. И там. Очев. Господин съдия, сега видя 13, да. Остана е. Тройка, ти, Антон, точно. Правите му кърпа. Колината пръст. Кота има, бе, кота боли. Не го сваляй това, не го сваляй. Дълга! Видя ли плана на жените са? Това е цял подвиг. Радо, иди в дясно, Дани, иди нападател! Есо, с Вало оставате само двамата средата. Бене, вътре, е там, до това. Есо, Вало, разбрахте ли само ти и Цесо, ще не сме с трима вътре, с двама сме. Дани, айде! Айде, да, Радо! Айде, Радо! Натисни се, бе! Радо, дай ги да наклони, Бен, иди полицай! Спокойно! Спокойно! Бързай! Айде, малко! Дай! Да! Десо е лаве! Десо! Радо, влез вътре! Бени! Бенито! Ето е! Браво! Карвай! Бени! Самочувствие там, бе! Самочувствие, минава го, какво ти искаш прави, бе! То си легна самичко. Бени! Тоца! Так ти влиза! Той се засили хубаво за далечния косми. Я топката на краката не ги вода! Той на първа града, Бени, там стой, да! Долу ги дали да скочи. Кръстев един отбита е, коса оплаши. Бени, там ще дойде, айде готов! Качайте, бе!
Так! Дай назад! Дай назад! Дай, Христо, дай! Прав крак! Ето я! Ага! Така, спокойно! Спокойно! Десно идвай! Ай, ти ще изпълняш. Дани, иди! Дани, иди вътре! Антоне, иди! Вало, иди на избита! Боги, иди бе, 4 човека пазим един бе. Дани, иди да там! Дани! Боги, кой има? Пусим Дани да свали! Боги, какво има? Да, пустиш вода, бе! Антоне! Слез пред Дани! Дани, иди на Антон на място! Иди назад, Дани! Търси Дани да свали на Антон. Антоне, влизай! Айде, дай, обърни се! Десно така почи. Вени, дай назад! Айде, първе! Радо! Дай назад, Радо! Горе! Дай там, бе! Там, бе! Отивай, Вени, отивай! Вени, отивай! Радо, не! Радо, Валю! Радо, припомню! Айде, дай! Айде, Валю! Вени! Айде, Дани се ми, Дани се ми, чук не бягай! Айде, айде, десно! Браво, Боги, спокойно! Не бързай. Точно играйте, бе! Точно играйте! Айде. Вени! Дай му десно. Не по инерция, бе, гледай, бе. Спокойно! По инерция, да. Дани, излез! Айде, готови! Айде, готови! Вало, айде! Айде, отивай, Дани! Дани, излез, бе! Няма нищо, бе, да. Вало, тук идвай, ето я! Браво, няма нищо. Браво, Десо! Пазга. Бойчев, колко гол, колкото картон, разгледай. Айде, че има 5 минути. Антоне, айде влез, Антоне! Ама внимай, че винаги като каже става на обратно, Вало! Бойчев. Внимай, че Излез, винаги бе! като каже Излез на избита там, бе! Десо, излез, бе! Иди, бе! Дани, иди отзад, бе! Дани, иди отзад, бе! Абе, Антоне, да си свали топката, бе! Айде, един от двамата, единия... Айде! И Антон може да свали, Антоне. Дани, бути някой назад още. Ай, прав вътрешен, втора града. Затваряй там, затваряй ги там. Ела, не се връщай. Да, Дани, човека! Дани, Радо, ела тук, Радо. Браво, Радо! Кръстев, ето я. Мога да остави, бе, Ето я. Стъпай. Боги, не, изпадаме. Кръстев на спринт, дай ти на спринта, дай! Браво, Антоне, Тоше! Не, вънка. Вънка, бе. Десо. Не, Голямото ли стана? Дай. Дани, айде още малко. Остана. Добре, Вена, добре. Ей, Бояне, нареди ги да чуя, Бояне! Човек, нареди ги! Кръстев, ти избяга, Кръстев! Дълга! Дани, готов! Дани! Айде, бе! Ама гледай, оттрива се на двама. Абе, Бояне!
Трима на двама, дълга топка е! Той се е изолирал, не чува даже. Не бързай, да. Така, завъртите един път. Антоне, не там, Антоне, махай се оттам, Антоне! Махай се оттам! Да! Бойче. Браво! Пас! Браво, бе! Браво! Давай, Вели, отивай! Браво. Тато, тук пали си играем! Гол! Стига дес! Това е цялото ден. Къде е малко здраве по цялото обстановка. То пикли. Отново го разбирате. Направи 1000 грешки, ма сега това е право. А откъде го изкарахте това пикли, бе? Откъде го изкарахте, бе? Само той е друг. Да не ти е родина това пикли, бе? Пао, нищо на шарика такова. Моля да свири така, бе, човек. Колко пари взе, бе? Бояне, еле! Иди на гредата! Радо, какво правите там, бе? Радо! Ей! Какво правите там, бе? Излез, бе! Излез, бе! Излез, бе! Ей! Излез, бе! Отвора, бе! На линията на стената излез, Боги! бе! Боги! Само че вътре, Боги! Антоне! Сега вече можеш да свириш край. Има още 2 гола да ни върват. То не е гол това. Не, бе. Ника. Тя така изглежда отиде и се чуе такова. Не, отзад е. Така изглежда и аз първия път, ама като видяхте се обикаля. Давай да играем, айде! Добро! Свири, бе! Свири! Вени, готов! Хвърля. Браво на съдията! Един път да оцелиме! Най-точното! Ай, Марица! Браво, момчета! За една снимка! Браво, момчета! Снимайте с! Съдята се снимайте! Колко възик. Християни!